Това е утро в лодка. Ставам, тук гледам цяла нощ екранчето. Тук е съба. Когато няма пристан или марина, е малко сложно слизането от лодката до брега. Трябва двамата да се натоварим на съба и да гребем до брега. Цялата електроника е в сухи чанти, а те са в раниците, така че за тях няма проблем. Но може да се представите колко са мокри задните ни части от пръските, които обливат съба. Въпрос на време е кога ще надуй порива. В характеристиката на Декатлон за този съб пишеше, че е предназначен за сърфисти с тегло до 130 кг. Не знам дали е направен за двама човека, но бях виждал други хора да се возят по двама и по трима на подобен съб и реших, че и ние можем. Обаче нашето общо тегло с багажите беше над 150 кг, така че съба беше доста нестабилен, клатеше се и едвам се задържахме отгоре. Нарочно не съм рязал и забързвал това видео, за да може всеки човек да придобие представа колко време отнема да се излезе до сушата. Имайте предвид, че сме на малка лодка и сме доста близо до брега. След което единия трябваше да се върне със съба до лодката и да пази, за да не изтърве котвата, а другия можеше да отиде на разходка из града или да се разходи до съседните градове. Но преди да тръгне на разходка, човека, който щеше да разглежда забележителности, трябваше да изчака 15-20 минути, за да му изсъхнат панталоните. Но дори изсъхнали, по гащите се оставаха едни бели петна от солената морска вода. И сега ставаш един човек на брега и се връщаш с двете гребла, отиваме до брега.
Единият човек разглежда, другия ден другия. Слагаме. Измисляхме с този панталон. Тук дрифваме, лодката се приближава към другата. Мислехме с този панталон, човека, който отива на брега, слага го и така дупето му не са мокри. Първо вързваме съба да не го изтървам. Тук правим възел. Булайн на английски, булин на български. Край на лодка. След като вържем съба за лодката, са вързани, вече може да станем. Не е много лесно. Излизаме. Тук съм се приготвила нова женция така за издърпване. Ако го правиш в тихо време е много приятно, ама когато вятъра е 30 плюс възела, не е от най-приятните преживявания. И така, газът е мокър, но един човек е закаран на сушата. Ето го съба тук отзади. В края на деня трябваше да повторим същата процедура, на който се прибираше от града. Имаше задача да донесе 5 литра минерална вода в туба и храна в раницата. Така че сега теглото беше по-голямо. VHF радиостанцията на лодката беше включена за целия ден, а човека, който беше на туризъм, носеше портативната VHF радиостанция. И трябваше да звъни от брега вечерта, когато се прибере. След което пазителят на лодката да отиде като такси до брега, да се натоварим заедно и да се приберем на лодката.